Hoje começa.
Ами не стоп. Аз тръгна спирал. Така, продължаваме ние по същество, няма проблеми. Камерата готова ли? Добре, ви, мами, няма че имаме камера, няма. Отно, че не е кой ще прави. Молим всички гости да се седнат по местата, защото ще кажа един лав. Както знаем, на кръстника хатъра се не кърши, а кръстника се знава да рява. Апресменти за нашите прекрасни кръстници, да чуя! Браво! Регламент на кръстника е следния. Те е нещо като игра. Оркестъра ще свири една наченица, излизат танцорите и старовете, или трябва да ги платиш, или трябва да надиграеш танцорите. Може и двете, от двете по-малко. Оркестър, готови ли сме за реченица? Стой на пробовая, кажи, стой на мои меканчики, стой на стой на
Ali tazi stoni ne mani me hančike.
Ани ще направи една балада, докато кръстника се подготви, защото след балада започваме дарянето на малкия кръстелник и бъдем виноват. Трябва да е. Ти, деца да си дом, гледаме
слави, да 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 ми е. Светлана Бодна за родителите на Мария Кръщони. За тяхните деца, за тяхните четири децитка. Първите им стъпки, детският им смърт, спомената сама, до вашите сърца. Който е? Веселища си ви, небо на страха. И да ги са, и да ги пламат, вашите деца. 26 април. Детският ти страх, спомена до стъпа, до пашите сърца. Веселища си ти, тепло на страха. Винаги за нас остава, малките деца. Деца на Бога страха. Децата си да огледаме, бъде ми сладни да направиме. Децата по-наслага, а ние осъняваме. Дай ми, Боже, здравети, децата си да огледаме. Не би сами да направиме. И така, дами и господа, драги зрители, започваме дарянето на малкия кръщелник. Както казвам аз, бага баним почта. Така ние продължаваме с нашите кръстници да заповядат тук при мен. Аплодисменти да даде малко хорош. А те, сега ще му взема парите. А? Ай, ще намери той. Той готин, на него парите му отиват. Не ще ми. Така, следи. Дам думата на кръстника. Добър вечер на всички гости, гледащи. Благодаря ви, че много възмите. Пожелавам на малкия Валентинчо да е жив и здрав, да радва майка му, баща му и всичко най-хубаво. Добре, кръстника каза. Окей, кръстник. Сега? Как се? Добре, да ти кажа един вид искаш. Те, сега какво ще правим? Ще въркаш ли ляв, десен чоп? Или някъде тук да си ти парите? Той тръгва първо с 24 карата. Така. Златна гривна, отдачи кръстници. Вещаме ви! 24 карата идва от Истанбул. Камерата хващаше, приятел. А така е. Той още не е свършил. Още не е свършил кръстника.
Аплодисменти за нашите кръстници, Злата Грибничка! Не е малко! Триста лева! За нашия кръщелник, заповядай! Двайсет лева за оркестъра! А така, мъчета! Или поздрав специално за 20 лева сега! Не може да направим, даже това ще направим. Тъс криза, нормално, COVID-19. Пусти бог са бате, Ламинор, давай газ! Чучурнете, за пока до красавице. Не бъдете чучурнете, за пока до красавице.
Ти беше за Чичо Гошо! Петко и Емилия. За Гръшарка, подаръче. Поздрав, че нещо. Ари, ключека няма значение. Дай бе. Hey, hey, hey.
пърране. Константине, Константине, дай, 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 дай. Айде да че мокрим, айде. Ето, той че остана, иска при мен да дойде. Добре. Що бе, за пари ще чакам. Нямам бърза рота. Ние ще да направим кафе. Айде, доче. Вина, вина, доче, Варна съмрее. Идва, тук съм. А, нататък тръгвам, добре. Така, дочето дава 40 лева. Поздравявам малкото да е живо и здраво. Както дойде на кръщението, да дойде на сватбата, ако измете. Седи на салата! Причетката, Добринка и Ваня, 40 лева. Заповядай. Голяма фиоци, бачо. Олчонката, 30 лева. Живи и здрави. От Вучето. 50 лева, пара. Да, и едно подаръчи, един бичок, един бичок да си играем окей. Okay. И обещава пред всички свидетели 3 кубика дърва. И обещава пред всички 3 кубика дърва. И очи 3 кубика за оркестра. Ще дам адреса после. Е, по... няма и кубик на оркестра. Добре. Наши приятели, наши гости от Сворово, Варненска област. От дядо Колю от Сворово. Дядо Колю от Сворово. Столева. Дядо Колю, живи и здраво. Така, тук тук сте заедно. Аз със дъщеря. Да. От Денис, колко съм е Денис? Колко? Ти кажи. 40 лева от Денис. И ти поздрав за цялата компания, парите живи за американската гайда. Ай, Америка, яща бейби! Тя е гайдата американска, къде го знам? Ай, американската гайда! Yes!
Живи и здрави! На тази маса ли си тук? Добре, бе! Да, така. Бабата 25 лет за момчето! Да е живо и здраво! От тия толкова са доста повече. Али знаете? Жива и здрава си, бабе! Младено Топчи, 50 лева, Чичкина, това бе майстора, 50 лева, живи и здрави да сте, един специален поздрав за вас, за цялата компания и най-вече за бабата, айде! Аз ще кажа пред цяло село, аз съм единствения синя Топчи. Верно ли, кметице? Да. Перлата на короната. Аз съм перлата на короната. Не на корона минус. За перлата на короната. Но не на корона минуса. А на короната, истинската корона. На перлата. Ей, това е, браво е. Живи да се кажа. Да, Зоря, бе, добре. Давай там еврото, какво ще даваш, а бе? Да, а еврото няма да даваме. Слушам. От купчините 50 лева и един подарък. Добавяйте. От Амет. Дей се няма, живи и здрави. Амет, криза, криза. Аааа, се едира. От Пича. От колегата на Емо Пича. 80! Аз им не да гнеда с много. Добре. Остави Мариана, 30 лева, Мариана Румонката, върна така. Да. Така. Трябва и още 10 лева. Да. От колегите. Да. Дидо, Дидо и Петю. 30 лева. Така. Някой се пропусна. Снимаш. Ате. Снимаш. Да. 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 Да.
Радич! Ради Радич направим завет! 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 А голата? За первата голата! И татарата, че те тая, ти ли ли не? Чупе, майка, чупе! Чупе, майка, чупе! Вчера отсъви, коврат си забина, защото има бебеци на две седмици, нямаш как, трябва да се прибере. И дари 80 лева пари за малкия кръщелник. И един подра специално за него. Дойка, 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 дойка. Благодарим ви, а ние продължаваме едно право по-лъско хоро за всички вас. Искам чак и на пътя да отидете на играете. Айде, защото знам, че отдавна чакате тези моменти, тези весели хубави моменти. Айде ги чакаме, дами приятели, дами приятели.
български интерес, ще повторим песента Чика-чика. След това ще прави Константин цялата песен. За всички ви! И ви карим на тази дика да се забавляваме! За костите отвърка на тезерича! Куда? Кой?
Mari, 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 dududai, ai, ai, potparani. I mari, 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 dududai, ai, ai, potparani. Costantine, Costantine, dai, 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 dai. Thank you.
Yes.
si Dios, ni si ángel. Si me si Dios, thank you.
за дядо Барбас. Боя да държа,
što nošta nas zrbi, rada nas što zatvoriš, solci te godina, do kojih te oči. Cela nošta duma, će si pa do mene, obite pregrati, izgrada za cka. Дочта се спуска, папа си кръстач, а била си ме, папа се проща. Време, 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 ти не ти изместиво, приятели, и да знасеш време, кок съм ги дал в кодиони вещи. Време, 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 ти не ти не спимо, и да станеш време, радост и мечти. Паши за въртим, паши ги направим. Thank you.
Коя то на нос ми, так? Добре, тук ако искате да го взем. Една девятка да е, тук после ще направим мичка танца. Задем ма хубава, айде. Yeah.
Ce-i tot tăria, cu păcete-n paia. El a țăpăt și paia.
Yeah.
било само за пресеше и се си питакаше. Да пригодишто малаче, патака, прав се къпа изправи и не ми бе продума. А вери ми не имаша, куди ми пода. This
Сега ми продължаваме с поздравите. Как? Геновева и Венета. И Венета от Франция. И хубав кичек за Кърлек. Ай, нашата песен правим Куска-Куска, братме. Сука, искат кава. За Венета специално. Искат кава кичек. Ще направим, няма проблем. Айде! За Франция и за Бългия! Всегда! Види го с като по-геска, по-банец! Тя сте ги лито, не иска, по-банец! Види го с като по-геска, по-банец! А сте ги лито, не иска, по-банец! Има и чулта, сте ги лито, има! Айде го да, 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 да! Има и чулта, сте ги лито, има! Айде го да, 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 да! И ми ги деца! Bye-bye.
давай, сума ги давай, стара най, лъскаво да се пари на дай. И така парите сей, парите късей, парите сей, парите късей, парите сей, парите късей, парите сей, парите късей, парите късей, парите късей, парите късей, Пуши ми лети, и супата не кати, и сапо ми се спели, и сапота не кати, и сапо ми се спели. Сази обели, шалка ти цвара, шарки обели, евро ти дам, сази обели, отворе та цвара, шарки обели, шарки обели, сази обели, и шалка ти цвара, шарки обели, евро ти дам, сази обели, отворе та цвара. Всички манекенки са на пича в леди.
Oh!
couple years. Yeah.
Oh,
Дайте живи и здрави, най-вече малкият кръщелник.